Контрола имахме така нужда от хората, които по-малко вземаха участие през подготвителния период. Доволен съм, повечето видяхте, че са млади момчета по на 20 години. Така и Тошко Колев се включи последните минути. И вече в събота ще бъде последния контрол, представяне на отбора и чакаме жребия, живи, здрави, първенството. Момчетата няма търпение. Данчо, кой ще обявиш, кои отпарат от групата, която в момента се готви с Хевър? Ще има ли такива футболисти? Не, това е отбора от 24 човека, плюс двама вратаря. Това ще бъде, повече няма да вземаме нови футболисти, нито ще освобождаваме. Това ще бъде отбора, живи, здрави. Каква степен на отбора е готов за първенството? На 100% сме готови, според мен. Утре жребия за първия кръг. Как искаш да тренеш по отношение на програмата с домакински мач, гостуване? Никакви претенции. Аз, което им казвам почти всеки ден, че дали е домакински мач, дали е на гости, въобще не трябва да се притесняваме от нищо. Играем по един и същи начин. Търсим победата на всяка цена и така.